Уважаеми зрители, гостът, с когото ще ви срещна сега, може би ще предизвика възхита от дамите и завист от мъжете. Той е португалец и един от най-атрактивните бодибилдери в света. Представя ви носителя на титлата Muscle Model Champion за 2016 година, Нелсън Лопес! Здрасти, как си? Здрасти, ми какво ти кажа? Справям се, горе-долу. А ти как си? I'm good and you? Добре съм, а вие? Ами, опитвам се, I can see you trying. Виждам, че се опитвате. Коя е първата българска дума, която си научил? Do you have red dot? Имате ли червената точка? Red dot? Служи червена точка. Put the red dot on. Red dot, please. Червена точка, моля. Okay. Да. Да. Е, го. It's not Добре, my fault. Ми казал, не, вината не е моя. Да, знам, Биле ми казал, съм приятелски, кой те научи първо на тази дума? Не можа ли да те научи на думата мир, думата мама, думата приятел, думата любов? Защо първо те научиха на това? Защо? Кой си позволи това нещо? С коя жена си се запознал тук? Не, не се смей, усмихваш се много. Жена е това. Аз се опитах да се запозная, да приближа до това момиче. И казах, вижте ме, погледнете ме. Имам си мускули. Така ли ги сваляш, бе? Стига, бе! Виж какви мускули имам. Ами, те ми казаха така да го направя. В България така се прави. Трябва да имаш пачка. Пачка! Научи дума от мен. Пачка. Окей. Do you know this word? Пачка. Only muscles, no only muscles. Само мускули. Brain and пачка. Brain and пачка. Yes, do you know this word? Пачка. Пачка. А, окей, пачка. So then, let me finish. Моля ви, нека да може да продължа. Да довърша, да довърша. Знаем, че си е вашето шоу, там аз па да си кажа, ако може. Добре, Лопес, давай, казвай. Айде, кажи ми. So then, I told her. И след това си казах. I've got muscles. Аз имам мускули. Айде. Айде. He said. And then she said that word. И тя после каза тази дума. Да. Ми между другото правилно си го отнесъл. Защото колко ти имаш мускули. Айде. Така ли ти по света, така ли правиш, бе? Ти в Португалия, така ли правиш? Аз ходих в Португалия. Ами ние сме много, много сме диви и сме много директни. Кои сте така вие? Who? You. Кои сте вие? Португалците? The Portuguese? Да, португалците така сме. Роналдо не е точно така. Ние владеехме света с този начин. По този начин владеехме света. А сега, Лопес! Лопес. Сега как е, my friend? How is it now, my friend? Как е сега Португалия? You see now we dominate. Виждате сега колко владеем света. Имаме си Роналдо, това ни стига. Това е, стига. Да, е, той между другото, голям футболист. Снощи ти пак играш жестоко. Между другото. Как реши да станеш бодибилдър? И още, сигурно ти зададе често този въпрос, но това така чисто ли или ползваш помощни материали под формата на неща, които се пият и така? Аз 20 години тренирам. Когато започнах на 13, започнах да се занимавам с дигане на тежести. Първо с джудо, с бокс, с разни видове бойни изкуства. Баща ми обаче ме заведе в фитнеса, когато бях на 13 години. И от тогава не съм спирал да тренирам. Женен ли си? Are you married?
I want to. Искам да служа. Someday, one day. Един ден. Да, да, да. Добре, няма. Нали си има готини жени, ти изглеждаш, виж как изглеждаш, бил си мистър, мускулест, гай, чемпион in the world. Аз търся правилното. И как изглежда правилното? Я ме светни, че аз не мога да намеря вече, откакто ти си бил на 13 търса и нищо не намирам. Нелсън! Нелсън, излагаме си и двамата, разбираш ли? Кажи защо ти така претенции имаш. Аз виж как изглеждаш. Нали и другия мускул всичко е окей там, нали? Нали? Това е най-важният, това е главният мускул. Там всичко е окей. Там тренираш, нали? Да, да, доста добре го тренирам. Окей, добре. Кажи сега какъв е проблема, защо не си се оженил? I've been with someone. Аз бях доста време с някого, живеехме заедно. С кого? С няколко? With whom? With somebody? Някого или с няколко, бе? Не те разбрах, бе, Милкана, бе. С някого. Аз с някого, аз чук с няколко. О, извинете, господи. Това не е лошо, няма проблем. Yeah. With, няма, with тя се обърка, няма значение. С някого. With с някоя или с някого, бе, я ме светни. Don't do me that pressure, please. Извинете, моля ви се, не ми поставяйте тези, okay? Този по такъв натиск. Аз съм по телевизията в момента. Maybe she's watching this. Може ли тя ме гледа? Добре, покажи мускули. Show me some muscles. Може ли? Покажи, не, а може ли? Да, бе, да, че какъв проблем? А само ако и вие си свалите. Лопес! My friend! Трябва нещо, колко ми е трудно. Виж, имам тук сако. Всякакви неща, много съм татуиран, ще изплаша аудиторията, децата. Давай да видим сега, дай, искам да покажеш. Дайте му музика някаква, иска Евгений. Само. Всички вика, давай и никой не свири! Не, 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 стига! Нелсън! Дай му един микрофон! Да, има червена точка, но не се съблича. Нелсън, да, Нелсън, между другото, би ли ми казал за преса какво правиш, бе, приятелю? Значи ти ме комплексира до толкова, че няма да ям сега три дни. Кажи, извиняй, искам само... Не, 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 не се обръщай така, ако обичаш. Не, не, моля се. Нелсън! My friend! Как го правиш това? Кажи, как става това сега? Кажи, пробвал съм, наистина. Как става? Абе, ще отдушите човека с този микрофон, бе! Вие го отдушихте! Да, да, няма проблем. Извинявай, приятели. Извинявай се от името на... Той се казва Евгений Парцалев. Той се опитва да спортува, но прилича на една 18-та от тебе. Как правиш тази преса само? Кажи ми често, моля се. My abs. Ами, everybody asks me about my abs. Всички ме питат за преста. But the thing is, аз работя от много, много години наистина. Always been very active. И винаги съм бил изключително активен, винаги съм тренирал страшно много. I've never always watched my diet really well, but никога не съм следил диетата си много строго, но почти от 10 години. Doing it properly. Да, правилно. Ти на ме тук пипичиш. Don't touch me. Не, не, че ще ме... Просто ме травмираш така. Направиш ме и го комплексираш. You touch me and I'm not allowed to touch you? Ами вие ме пипате, аз не мога да ви пипам. И аз те пипам манежно. Just because it's your show? Ти къде тръгна? Just because it's your show? И сами защото шоуто си е твое, така ли? Трябва да пусна реклами. I think he wants to marry me, because... Не, аз реклами пуснах, така ли? Трябва да свърша предаване. Нелсън, държа те вече за ръката 5 минути, усещаш ли? Ако искате да имам за ръка, уважаеми зрители, представих ви моя приятел, Нелсън! Стигай, стигай! Кой е това?
What is this? For me. Okay, thank you. Това съм аз, уважаеми зрители, преди две години. Това беше моят приятел Нелсън! Това беше всичко от мен за тази вечер, уважаеми зрители. Благодаря ви, бяхте страхотна публика, за мен беше чест, благодаря. Pick me up and get me high.